е пияница, но любимото ми занимание е да черпа информация от необятния свят на интернет. И вчера, като си сърфирах, минах през форума на моето шоу и се оказа, че един от потребителите открил едно интересно видео. Това видео от един германски сайт и е посветено на България. В някаква степен то отразява същността на немския хумор и начина, по който някои от германците гледат на нас. Пожелавам ви приятно гледане. Bulgarien. Heute auf den Tag genau 120 Jahre alt und damit das einzige Land, das jünger ist als die meisten seiner Einwohner. Geografisch gesehen liegt Bulgarien irgendwo da unten. Dieses tolle Land hat heute insgesamt nicht weniger als sage und schreibe 3 Großstädte, nämlich in der Mitte die pulsierende Kapitale Sofia, im Süden Lokomotive Plovdiv und die Schwarzmeermetropole Varna, das Chemnitz Bulgariens. Bei dieser Auswahl ist für jeden was dabei. Und deshalb haben auch viele unserer ostdeutschen Mitbürger auf diesem Fleckchen Erde Urlaub gemacht. Deshalb und weil sie 40 Jahre lang nirgendwo anders hinfahren durften. Viele tolle Leute kommen aus Bulgarien. Krasimir Balakov, Ilja und Ivan Rogov, Todor Schivkov, Dagmar Berkov, Dimitri Kishischew und Böf Stroganov. Zur Gründung von Bulgarien kam es, weil ein paar Slawen sich sagten, bisher waren wir ein ärmliches, rückständiges, gottverlassenes Scheißland. Das bleibt auch so, aber ab heute nennen wir uns Bulgarien. So gesehen ist Bulgarien ein junges Land, das wirkliche Touristen nur mit Sex anlocken kann. Zum Beispiel mit seinen weltberühmten Kugelstoßerinnen. Na, fahren Sie doch mal hin. Така, вундаба, колко лек и незлоблив хумор, какво дружеско баварско намигване към нас. Доколкото чух, имат смях на тези, явно е излъчено в някакво немско шоу, не успяхме да открием кое е това шоу, но явно е някъде в шоу излъчен този видеоматериал. Макар че в случая леко би стана криво от тая невинна шега. Все пак тя идва от страна, с която 2 пъти сме били съюзник в така популярните германски смешки, известни като Първа световна и Втора световна смешка. От друга страна, този дружески видеошарж по немски образец ме вдъхнови да спазя един житейски принцип по български образец, формулиран от големия философ, български Емануил Кант, философа Хан Крум Страшни. Този принцип гласи: като не щеш мира, на ти видео секира. Моите толерантни сценаристи подготвиха едно мило хумористично видео за Германия. Уважаеми зрители, за втори път, приятно гледане. Географски погледнато, Германия е една прекрасна страна, която се простира от Франкфурт на Майн до Франкфурт на майната си. Германците имат много градове, но за да ги запомнят, повтарят имената им по 2 пъти като Баден-Баден или ги кръщават еднакво като Байерн Мюнхен, Байер Леверкузен и Байер Юрдинген. Германските жени са най-красивите на света, а германските крави са най-млекодайните или обратното. Германските мъже са много надарени, затова повечето се казват Курт. Странно защо тогава всяко лято жените им идват на море при българските мъже. Германците имат отлично автомобилостроене. Те са единствените, които успяха да направят автомобил от картонена кутия за сок. Германците са великолепни и дисциплинирани туристи, които обичат да обикалят света и винаги тръгват от Полша. Но заради студената зима вече не ходят в Русия. Германците са велика футболна нация. Най-известните германски футболисти в момента са поляците Мирослав Клозе, Лукас Подолски и ганаецът Джералта Самоа. Но любимец на германската публика си остава Йордан Лечков. И най-важното, германците и българите винаги са били съюзници. Ние сме им печелили битките, те са ни губили войните. Ама, айде, от нас да мине. На 1 януари 2007 пак сме си заедно.